Желязко се казвам, на 75 години съм, 50-та година съм роден. Тук при нас му казва, кога се роден в Черешев. Юли месец при нас зрее черешите и тогава така му казваме, 19 юли. И тук съм израснал. 2 години ходих тук на училище в Кутела. След това се изселиме в Славейно и съм израснал в Славейно. Основното образование го завърших в Славейно. След това кандидатствах в Пловдив спортно училище, ама не можа да влезна. И отидох в Садово Пловдивско, завърших селскостопанския техникум. 4 години животновъдство. Излезнах по специалността, работих малко време, след това станах механизатор. И 15 години съм бил механизатор в МТС Момчуловци. Ами сутрин ставам обикновено в 5:30-6 часа. Слагам си закуска, понеже работя, още в момента работя, съм в горска работа работя. Правя закуската, пия си кафето и заминавам на работа. Днеска по-рано се върнем, защото се случи малка авария с техниката и се приправяме по-рано. Аз обикновено от работа не се плаша. Работил съм като механизатор, сега в момента работя с моторни резачки. Тя може би е по-тежка работа и от миньорската, но все още работя и имам сили да работя. Въпреки че имам диабет от 4 години и заради това ходя на работа. Значи в момента съм много добре. Контролирам захарта, с работата лекарства не ползвам. От време на време си измервам захарта, контролирам да видим как се движи и така продължавам. Играеме на времето, имаше тук окръжна група. Бях капитан на Чавдар Петко в окръжна група. 3 години играх футбол до 32 години, след това се отказах и така спорта ме поддържа все още, духа ми е нито цигари пуша, нито алкохол употребявам. Режима си го спазвам. Много падах, много бели правях. Даже в училището постоянно ме изкарвала пред строя да ме наказват. Даже по едно време ще да ме изключат, ама с учителя се скарахме. Вика, ще казва на директора, вика, или аз, викам, не, ти ще си вариш, пък аз ще си остана тук и така стана. Курсовия ръководител много ме защитаваше и той напусна, отиде в Петко учител, пък аз си останах в Славейно и си завърших основното образование там. Най-голямото. Защото много знаех, пък ниски оценки ми пишеше.
И съучениците ми викат нещо, някой ми подсказа, че ако го заплаша, ще ми пише по-висока оценка. И така направих, ама момче, ти ще загадиш, викам, няма да загадя. И дойде да ме извика в училището при директора. И той си замина, пък аз останах в Словения и си завърших образованието там. Такива работи. Щурите и правим, много ходиме, играеме, събираме се децата, играеме на партизани, по плетовете къртехме, по градините. Изобщо големи лозории сме правили. Големи лозории. Но като отидах в Садово, вече нещата станаха съвсем други. Наблегнах повече на учението и така завърших с отличен успех, но след казармата бързо се ожених и не можах да кандидатствам, нещата се промениха. След това вече, като дойде демокрацията, купих си верижна машина, съм работил 12 години с лебедки, дърпах материал, сам си работех, с резачката си режа, дърпам си го и изкарвах хубави пари, доволен съм. Не съжалявам, че не съм кандидатствал. Просто деца вика, Господ ми е помагал, всичко ми е вървяло. И така, имам 2 дъщери, 4 внука имам, 1 внук и 3 момичета. Те са в Смолян. И така, от време на време идват да се виждаме, ние ходиме до Смолян да ги видиме и така. А жената, тя работеше в Словения, там имаше текстилен цех. И съвсем случайно се срещнахме така. Аз я поздравявам, тя ми взе поздрава, изчерви се, викам, тук може нещо да излезне. И вътре в 10 дена се ожениме. И така. Семейство тук дойдах в Кутела, направих си къща. Преди 52 години съм я направил и в нея живеем и това е. Търпиме се, разбира се. Компромиси винаги си правим. Няма начин да няма семейство да се не карат. Който каже, че всичко е помете масло, значи греши. Това е проверката в живота. Но си прощаваме. Сега в момента само двамата, тя е малко болна. Навсекъде ходя аз да пазарувам. И така караме. Ден да мине, друг да дойде. Ами до 5 години сме гледали. Гледахме 3 крави имахме, телята гледахме, но сега вече тя не може да работи, пък аз сам какво да правя. И се отказваме от животните. Тук в селото имаше семейства по 3, по 5 крави. Сега в момента цялото село има около 12 до 15 крави. Всичко са и унищожиха хората. Ефтино млеко, много работа, тежка работа. И така. Селото осиротя. Бяхме много население, много хора. На всяка къща 3 автобуса пътуват тук. 2 за Славейно, за работници, за Смолян. На обяд се връща от Славейно по пътя за Смолян. В момента за Славейно пътя е, каже рече, непроходим.
Лека кола не може да върви, не се поддържа изобщо, само през зимата от време на време, ако има сняг, отварят пътя и това е. Иначе връзката беше преди в Славейно. Аз по време на демокрацията тук се кандидатирах за кмет, ме избрават. Станах кмет на Кутела. Първия мандат го изкарах, но много проблеми и за 3 месеца косата ми побеля. Тогава побелях аз от жертвите на хората, постоянно идваха да се оплакваха. Как да им помогнеш, просто нямаш тази физическа възможност да им свършиш работа, но много съм помагал. Но... И накрая може още да остана да работя, но жена ми каза, вика, или мен, или кметството, от двете едното. Аз избрах семейството. Селото сравнително не е много старо село, то е възникнало от село Виево. Тук на времето е имало колиби, много животни са се гледали и на долния край на селото е имало нещо като кутъл, са чукали сол да кърмят овцете. И оттам е произлезнало името на селото. Село Кутела, Кутела, няколко къщи, ама по времето на социализма това всичкото е направено през уния години. След демокрацията направиха много къщи нови и младите заминаха от селата. Селото се обезлюди. В момента нямаме изобщо ученици. Детска градина, 2 групи имаше. До 8 клас основно образование. Всичко се закри. Сега в момента училището, това е новата сграда на училището. Капе, таваните са паднали. Искат да я купят, ама някакви спорове има с общината, не знам какво, собственици. И не може да се продаде и така. Детската градина и тя остана необитаема. Много прасета се навадиха. В селото постоянно прасета, даже в центъра на селото тук изровиха градините на хората. Миналата година голяма суша, нищо не се роди и дивеча навлиза в село, трябва да се храни с нещо. И почва да нападат дворовете на хората. Мечки даже аз съм срещал 2 пъти, 3 пъти мечки съм срещал. Единия път беше с малки, още малко щеше да нападне, ама благодарение на вековете и тя се оплаши и се върна и изчезна. Пък другата е срещна на 20 метра, пак се извиках много силно, оплаши се, избяга и така се разминаваме с тях. Иначе тук едно момче мечката го отрепа и пълно е мечки. Района е тук по шосето, като минаваш, срещаш замълчило си мечки. Виждал съм, ама тивото си бяга, това не стои на едно место. Евентуално, ако сте много наблизо, трябва да не мърдаш и тук имаше един човек да се правеше майтапа, ми вика, ще търся първото даре да се измие. Значи, опасна работа е да се срещнеш с мечка. Ама трябва да си коражлие. Трябва да си коражлие, да не се плашиш. Почнеш ли да бягаш, тя може да подгони и да те нападне. Тук ни раздава от кметството газов спрей против мечки, лютив спрей. И в Хайдушки поляни го ползваме. Един път имаше едни почиващи и ме питат какво носиш. Викам, това е спрей за мечки. Ами може ли да действа? Викам, може, как да не може. Да го пробваме, викам, да го пробваме. И пусна, ама дугаше много силен вятър и в същото време излизат съпругите на 2 души и спрея отива при тях в очите и като почне да пищят. Какво става, бе? Викам, спокойно, няма да се плащат. Това е, викам, спрей за мечки. Един път, като вървя пеша нагоре към Хайдушки поляни, това е на 7 км, тук преки пътеки ползваме, и намерих рога от малко машкар. Прясно беше изяден. Значи някаква мечка, сигурно вълци имаше също. Срещал съм и вълци. 2 вълка срещу мен идват. Аз запазих самообладание. Почнах да викам. Единия върви, другия се застоя.
И взех да фърлям камъни и другия се оплаши. Избяга, пък нищо не носех. Друг път винаги нося нещо. Нож ли какво, този път нищо не нося. Викам, ако му нападат и без мене, пак се спасих. Избяга. И така. История. История малка. Най-големия внук е на 26 години. Като беше малък, тук сме го изгледали. Майка му учеше учителски институт в Смолян. И го гледаме, и като с мене, като с трактора ходехме нагоре, и тук отсреща беше черен път има. Имаше един голям камък. И трактора се наклони да... Аз не знам, ще мине, ама той се оплаши. Дядо, ще се обърне. Вика, спокойно, няма да се обърнем, дядо, спокойно. Той взе да плаче. Оплача много. Ама минаме нагоре и се успокои. Правиха, да. Сватбите ги правиха тук в лагера. Това бив паромайски лагер. Той беше на времето, когато пущава пътя за Кутела, от този път от Момчиловци, имаше военен трудови войски. Те го ползваха, след това го купиха община Паромай и по всяко време идваха лагерници, почиваха по 3 смени през лято караха на лагер почивка. Ученици и даже много пъти съм срещал хора, като ме запитат откъде си, аз им казвам от Кутела, че аз съм бил там на лагер. Спомени имат, хубави спомени тук. И тук идваха и пеша ги водеха нагоре на лагер, до Хайдушки поляни, на разходка. Там имаше къща музей на Пео Шишманов, един от воеводите на 5-ти Челебийски район. Ама те занамариха и после костите на Коли Шишманов ги преместиха там в Славейно и музеят стои в Хайдушки поляни, сигурно може би се и съборил. Скоро не съм ходил нагоре към Хайдушки поляни. Ами предание, местна легенда, тук на времето има един стар съдък. Бил ятак на комитите. Даже на родопска певица Христина Лютова, много известна певица, тя почина в Англия. Може тук в нашия край не е за свидетелство да я почетат както трябва. Много хубав басов глас имаше и кандидатства за рекордите на Гинес и е включил в Гинес като най-ниския басов глас в света. Майка и на Христина Лютова е раждана в воденицата на този стар съдък. Лютото му казва на този комита и е нощувал тук при него и жена му и тя е била тук и ражда дъщеря му в воденицата. Това на времето не е имало тук нищо. Даже аз съм раждал в Славейно. Там имаше рождителен дом. Деца са почти от целия район, тук общината, Славейно беше община и децата там се раждаха. Всичко го закриха, няма нищо там вече.
Даже Славейно са останали около 70-80 жители. И селия упразниха се селата много. Много. Не е скучно. Стига да си човек да се намира работа. Забавленията не са... То сега навлезна на телевизиите, така че времето се оплътнява с телевизия. Тук преди правя посети, тук в магазина имаше заведение, дискотеки, по цяла нощ се събираха от Славейно, Момчиловци, Виево. По цяла нощ младите празнуваха и танцуваха, забавляваха се. Всичко отиде. Нищо не остана от дискотеките. Нищо. Те баровете, даже магазините ги закриха. Направихме наскоро, открихме пенсионерски клуб тук в Кутела. Вече има 51 човека членове на пенсионерския клуб. Събираме се на рождени дни, празници, ако има нещо. И така. Аз съм председател на ревизионната комисия, ме избраха. Председател е млада мадама и добре развива дейност. Наскоро празнува рожден юбилей на една пенсионерка. Весело се прекарват хората. Като има празник, 8 март, Нова година, тук постоянно свири са музика. Излезе се и до гора, хапва си, пива си малко и това е. В селото мога да помогна да направя да се благоустрои селото. Да помогнем на хората през зимата. Имаме 2 главни улици тук, които подлежат на ремонт, да се асфалтират и да е лесно да не теглят през зимата. Долната Мала също и там има улица. Щастието се крие. Къде да се крие? Щастието е, когато има разбиране във всякъде между хората и да няма къвги, да няма спорове, защото споровете винаги дрязгите водят до напрежение и напрежението болести. Човек не може да спи спокойно, да е спокоен. И оттам идва цялата работа. Според мен там е щастието и човек да си има семейство, да има за какво да живее. Това е най-важното. Има ли семейство, деца има ли, вече хората са щастливи и има за какво да ходят, да работят и да си поставят цели и да ги постигат. С малко повече усилия, то сега вече няма усилия. Сега няма кой да се впряга. Млади няма хора. Ние сме почти около 90% пенсионери. Съвсем малко хора има, по-млади хора, около 50-55 години. Работят в горска работа, Славейно някои работят. И така са други в Смолян работят. И така се препитават. Как да не липсват? Там, където е имало млади хора, винаги е имало шенлик, деца вика, веселие. Срещнеш човек, поздравява се. Сега вървиш, я срещнеш човек, я не. То всичко е възрастни хора и всеки се прибира вкъщи и това е. Гледа телевизия. И
Тук на времето старите хора, когато бяхме съожениме ние с жена ми, чаис се правеше. Старите хора по цяла нощ са събирали вълна, да я перат, след това да я чешат, както им казват, да я носят на дарак, да я влачат, след това да предат, да тъчат, халища, кичени, губери, всичкото стои. Вкъщи на двете дъщери, чаиза си им стои у дома, една стая затворена, пълна с тия багаж. Удела, халища, от терлици, чорапи, всичко това е правено с голям труд и с лишение на бабите. Сега няма, сега никой не ползва. Лекотените, даже аз не ползвам тия неща. Миналата година беше голяма суша. Големи жеги. И много идва тук почиващи. Между другото, селото имаме около, даже се води интернационално село, защото имаме купени къщи от германци, англичани, французи, само от Испания няма. Ама и те ще дойдат. И те ще дойдат. Най-много има англичани тук. И румънци имаме. И даже се заселиха постоянно да живеят тук. Работят си с компютъра къщи, изкарват си пари и добре са. Надеждата е да се поправят нещата с тия избори, дето мина вчера. Просто наситени са да налъжат. Ами пожелание към хората, дето ме гледат, да са живи и здрави, не е важното нещо. И никога да не се отказват от трудностите. С много усилия да ги преодоляват и тогава ще бъдат добри. Благодаря много и аз